И здравейте хора, аз съм Сас73 и това е пети епизод на FIFA 15 Ultimate Team. Извинете, че не бях почнала да снимам няколко време клипове на FIFA 15 Ultimate Team, съжалявам. Не можах, хора, много съжалявам, не можах. Иначе сега ще да сме 10-12 епизод, но нещо стана, не мога да тръгне, трябваше да я тегля наново. И сега ще ви кажа моя състав. Много състав. Тако. За някой силен. Но иначе за мен е. Гледайте кой ми се падна. Беренар Роджерс. Да. Бившия треньор на Ливърпул. Сега е Мерген Клоп. И да. Да започваме с първия матч в 9-та дивизия съм с 5 точки. Толкова бяхме и в миналата поредица. Почти толкова бях. Миналия. Четвърти епизод ще видя. Нищо, малко да сме прескочили, нищо. Нека да започваме също Елфстайлър. Гледайте кои екипи ми се паднаха на Пари Сен-Жермен, винаги че играя с тях и на Барселона да ми се паднат, почвам с тях. Няма как. Играем със словото на Румъния и с домакински екипове на Пари Сен-Жермен и на Динамо Киев май беше. Да. Хора, гледайте какво майче се добави в играта. Извежда с пас. Гледайте. Извежда. Ама много рядко става. В FIFA 16 там за комп се купува. По-яко. Много по-яко е. Такъв е пасът. По-добър. Списал. Атакувайте. О, фак. За какво правя тия фал, бе? Искам да махна. И хора, като стана, нямаш никакъв фал. Маля, каква грешка? Браво. Хора, извинете, че не снимам с фейскам. Скучно още да снимам с фейскам в първите епизоди. По принцип за мен, за вас може да е интересно. Но аз към 7, 8, 9 епизод. Как ме забиха? Точно ще снимам с него. Да видим. Браво. Много добре ми играе състава. Имам още някой да слагам, но съм запазил Чочев, докато ми изтече отговор. Докато контракта му изтече, ще съм с него, а иначе имам други голд играчи и тях ще ги сложа. Защото Чочев за пръв път игра, за първи или втори път игра с български играч, дори в FIFA-та. В FIFA, тук. Гледайте какво прави Чочев. Не знам ги. За посмесич. Гледайте какви финтове. Гледайте какво прави. Да видим. Изстрел. И на него. Хора, ако видяхте вратаря какво направи. Аз бях толкова и той. Ама яката се нахвърли. Това е добра атака за гостите. Не знам ли то. Бам на спагат. Добре. Каква дуспа просто. Я да видя каква дуспа, бе, брат. Да, та седна, ама да я покажа. Ето, гледайте каква дуспа. Само гледай. Каква дуспа. Стига, де. Не сега ще ги изравня. Ще видите. По-бързо. Стига, де. 6 епизод също може да го кача. Не, сигурно. 6 епизод. Да видим. Пас.
към някакъв стън, дето има 80 пейс. Не си го използва целя. И хора, извинете, че не снимам другия канал. Влоговете. По-рядко ще снимам, защото пак бъгна. Хора, бъгна. Хора, извинете, но за няколко минути играта бъгна, всичко спря. Извинете, много съжалявам, ще гледам следващия клип да не е така. Да видим. Пасата е към не знам с кой. Той има топката. Да видим, 85 имаш. Да видим. Изстрел и 1-1. Добре. Връщам се в мача. Имаме време да ги обърнем. И се оставим в дивизията. Как успя? Взимай. Браво е. Да, още една контратака. Извеждащ. Моля, той за топката да видим. Изстрел. Как си? Тъй така, гледайте какво правя. Някой път и те правя, взел топката. Знаете ли какво правя? И ритъм и вкарвам. Някой път и сега вкарвам. Малко бъги. Хора, гледайте, само взех си топката. Не, скучно. И 1-2. 2-1. Може и да се каже. Вижте Ивайло Чочев какво прави. Оу. Дай да ти направи един фъл. Къде излезе? Дай да бил там. Защо не успях? Да видим, това е добра атака. Само да е още някакъв фал. От този път, честно и почтенно, взех топката от шпагат и на този му ще го взема, ама от фал се. Не, няма да успя. Той е. И хора, ако не мисля, че ще го направя, много малко са шансовете да направя един пак опенинг. Аз в момента не знам как да си закупя кони, затова аз ще забера няколко кони, както и безплатни пакове. Да видим сега дали ще имаме някакви. Не. И така, хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се за мен, дайте лайк и до следващото видео.